Сега към един инцидент, при който загина и човек във вчерашния ден. Община Банкя не е знаела за проверките на старческия дом, който вчера се запали и за който стана ясно, че е работил незаконно. Това каза в ефира на Здравей България кметът на Банкя Рангел Марков. Той допълни, че домовете са на лицензионен режим, който е издаван от Социалното министерство и те са тези, които контролират тяхната дейност. Вчера в ранния следобед огънят обхвана стаите с възрастните хора, които се намират в триетажна сграда в самия център на града. Един човек загина, две жени са обгазени и прегледани на място. Друг пациент с изгаряния е транспортиран в болница. На място веднага пристигнаха екипи на пожарната и полицията. Пожарът е овладян почти веднага. Никой не се е обърнал към нас, че има такъв проблем. Разбирам сега от вас, че е имало и проверки, за които ние не сме били уведомени. Смятам, че това не е нормално, тъй като на местно ниво, също с районната администрация, тази, която оперира тук на територията. Домовете са на лицензионен режим, който е от Социалното министерство и те са тези, които издават лицензии, след това контролират на практика тяхната дейност. Този дом, разбираме, че не е имал лиценз. Все още има много въпроси около този скандален случай, които очакват своя отговор от институциите. А иначе, след първоначалния оглед, основната версия сочи, че пламъците може да са тръгнали заради неизгасена цигара. Ето и хронологията на събитията от вчерашния ден. Малко преди 3 следобед пожар обхваща третия етаж на жилищна сграда. В пламналите стаи се полагат грижи за възрастни хора. Сред първите подали сигнал на 112 са Ангел и неговия 10-годишен син. Аз карам колата и въобще не гледам нагоре. Той казва, тати, гори. Поглеждам, беше тръгнал от черен пушек съвсем лек. После се оказа, че един от собствениците тук на басейна е вадил. Едната жена е била 102 години. Каза, че 5 възрастни жени са ги извадили. 3 минути по-късно на място пристигат 3 линейки. С гасенето се заемат и 12 пожарникари. 4 човека са пострадалите. Единият човек е на място, е починал, просто изгорял от пожара. Неподвижен, просто не е могъл да реагира. Включват се и доброволци. Хората се разпищяха. Пожар. Просто бях тук случайно. Дойдоха пожарникарите, линейките и те свършиха работата хората. Асистирахме, разбира се. Аз тук с хора, които работят от сградата. За щастие успяхме да ги извадиме по-навреме. Експерти от Агенцията за социално подпомагане дойдоха на място, за да организират транспортирането на оцелелите при пожара възрастни хора на сигурно място. Осигурихме места и ще бъдат в София, в домове за стари хора. И ще бъдат извозени тази вечер. Социалните са категорични. Домът за възрастни хора е работил без лиценз. До извода стигат след проверки на няколко институции, сигнал е подаден и до прокуратурата и МВР. Преписката от прокуратурата е пристигнала в структурите на министерството преди около 2 седмици. В рамките на тези 2 седмици колегите са изпълнили почти всичко, което е по указанията в прокуратурата. Министерството на вътрешните работи със сигурност не е структурата, която може да затваря един такъв дом, да го наречем. При последните проверки на социалните е установено, че в хосписа е имало 11 души с здравословни проблеми. Близки и роднини на хората, които са били тук, казват, че са плащали месечни такси, за което обаче не са получавали никакви документи. За новините на Нова, Анна Карадакова.